Добре дошли, потребители на YouTube, аз съм Програмеркс и днес ще ви покажа нещо много интересно на Майнкрафт. Само че ще трябва да го намеря. Инсталирах си Ravenmap. Ще го намеря бързо. Както ми се забелязахте, това е Майнкрафт. Това е Майнкрафт Redstone, епизод номер 4 и това е моето пияно. Ще ви покажа как работи. Само да го изключа. Взема една ръчка. Redstone. Тук за какво не спря? Тя ръчката от тази страна. Така. Сега. Само ще си намаля малко звука. Така мисля, че ще ви да. И това е моето пиано, както виждате. И така нататък, и така нататък. И така си пее това пиано. Сега ще го изключа. Изпуснах момента, както да е. И сега ще свърши. И е готово. И да ви покажа как се прави. Така. Трябва две. Тогава се вижда ръчка, Redstone, камък или някакъв друг материал, не е тия купчета, защото няма да проработи. Музикален блок и лампа. Момент, някой ми звъни. Ще го отвърля, после ще ми се обадя. Така. Опа. Остава тук. Добре. Така. Забравих това. Redstone Repeater. Само да видя кой не пише. Така ще му се обадя, налага се. В момента снимам, ако не знаеш, господин Омникус. Аз нямам представа. Снимам с друга програма, сега съм мъча. Аз току-що изтрих един изтрих там. Така, сега слагаме ето така две блока. Машина за меса. Това е много яко. Така, сега слагате така. Repeater, блокче, repeater. Блокче, аз ще ги направя 5 репитера. Блокче, repeater, 5 ли са ми 4? И така, сега правя така. Правите така, по този начин. След тук пак репитър. По същия начин. Трябва блокчетата да са така. Репитър. Опа. Репитър. Сега. Защо? Да. Кутия. Музикална кутия не е джубокс, забравих да кажа, че трябва да се сложи. Това ще бъде гадно. Това е Leon 1904, който никога не е снимал клип.
Какво? Аз тук правя всякакви неща. Сега тук си нагласят, мълчи малко, сега тук си нагласите тия кутии, както си искат, аз ги нагласям. Примерно така. В другата страна пак по същия начин, ама не ми се занимава. Така, лампите бяха отгоре, така. И сега остава само да го включим. И готово. Момент.